В днешният епизод се завръщам в играта, където си имам собствена кръчма и ще трябва да обслужвам пияници. За мое щастие обаче, днес ще започнем и да готвим, и освен алкохол, в кръчмата ми ще могат да намерят и ядене. Също така ще си нема и първият работник, който обаче не е човек. Разберете какъв е, след като изгледате епизода до края. А вие, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че тази вечер съм наживо в 22:00, когато ще гледаме и Big Brother наживо с вас. Така че очаквам ви, линка към лайфа ще откриете долу в описанието, а сега да започваме. Така. Пише ми, че трябва да купя ново ниво за таверната, само че ние имаме точно 10 стотинки. А тук някой ми е обърнал кактусчето. Гадни клиенти такива. Добре. Отваряме. Айде, заповядайте в дълбоко гърло. Разполагаме с 10 салама. И 10 чаши с напитки, които ние можем предварително да налеем. Ето така, не съм играл играта сигурно 2 седмици и не съм от най-тренираните в момента. Опаля, да наредим ето тук на масата за изчакване. Предполагам това нещо няма да се развали, докато стои тук. Можем да сменим водата, да налеем нова. Всъщност, тук дори има и чаши за измиване. Нека свърши малко полезна работа, преди да са дошли клиентите. Ето, че имаме и първата поръчка. Добре, господине. Заповядайте. Чайте да си поговоря с вас. Вдига репутацията. Туалетната не е засмърдяла. Дано не ме занимават скоро. Охо, тримца идват. И са си резервирали тази маса дори. Добре. Ще имаме голяма поръчка. Събрахме кварталните пияници. А колко струва новото ниво? 250 нови клиенти, ново обзавеждане, декорации, уникални такива. Ехе, добре. Ей, сега го правим. Две бирички и един сосич. Добре. Валянка. Взимаме едничко. Лапвайте салама. Още клиенти само са саламчета. Добре. Те поне са бързи и лесни. С тези, които имам на склад в момента, не знам дали ще ми стигне да събера 250. Но нека видим. Някой е ходил до туалетната, ми се струва. Да, бо! Пиче е оплескал положението. Ех. Не оцелих. Така. Да позамием малко. Че тук смърди ужасно. И хайде, моля ви се, позволете ми да си наема някой работник, защото не се смогва вече. Гледайте какво става. Трябва да бърша, да готвя. Добре, че поне на тези младежи поръчката е лесничка. Така. Благодаря. Аз забравям и да си говоря с тях, което е загуба на репутация. Мале! Как го е лапнал? Какви са тия големи ръце, бе? И се уригва като някое животно. Така, да звъннем на нашето каруцарче.
да ни докара малко салами. Така. Аре, батко. Докарай 8 салама. Едва сутрин е, така че имам добри очаквания. И това да събера достатъчно пари за апгрейд на кръчмата. Ако оставяха и бакшиши, щеше да е много добре. Айде да правим напитки. Поне от тях имам доста. Това го прецаках. Добре. Значи... Той гадното... Той гадното ще го махна. Ще оставим само хубавите. Все пак... Скъпа механа сме, няма да се излагаме. Това че аз съм малко куц понякога... е съвсем друго. Айде, редиме саламчето. За букука направо. Така. Още клиенти са салами. Хапвай, баце! Салами напитка. Ще трябва обаче... И напитки да поръчам скоро. Че... Бързо-бързо изчезват. Добре, че си пазят масите чисти обаче. Не ме занимават кой знае колко много с чистене. Ай! Тука съм... Пооплескал малко работата. Чакайте, че... Не само там е оплескано. А гледайте какво са направили. Пълна мръсотия и мизерия. Аз тук си я хвалям механичката. Добре. А по-скоро... Чашките ми свършват. Иначе алкохол май има. Или ми се привижда. Не може да и посвършим. Давай тук да изчистим. Оф, просяк! Ай, братан! Пари нямам, бабичка мръсна, изчезвай от тук! Изчезвай! Как не я видях? Убират ме! Как можах да го оплескам? Вече две напитки сам се прецаках. Без коментар съм за себе си. Кай, тука разлях. То явно като е лошо и... се разлива. Още една. Добре, нека направим и да поръчаме. А, така. Лъпаля. Едва 2 часа те. Те ме се сипаха от работа. Поръчваме. Още алкохол. Ще поръчам за 80 кинта. И... На следващия ден апдейтваме. Този иска още едно, добре. Максимум още едно. Повече не му давам. Че ще стане белата, знаете. Тия дето много пият. Накрая си тръгват на 4 крака. И това е минус репутация за заведението ми. Въпреки че той е алкохол... Въпреки че тук е, нали, алкохолен туризъм при мен, ама... Не трябва да го показваме. А, добър ден. Марко. Той имало и някакъв... Той имало и някакъв апдейт на играта иначе. Стига, бе. С краката ли пием? Айде, готово. Чакайте. Да замием малко чашките. Имаме 6 чашки да измием. Ей, две поръчки. Определено, че трябва да вкарат един келнер. Айде бе, измий ги. То водата почти свърши. Така, а не. Братан, съжалявам, няма. Ще си тръгнеш недоволен, но аз на теб няма да ти сервирам трето. Ще повръщаш 100%, не мисли чисти след тебе. По-добре минус репутация от
това да се занимавам с тебе. Така, сега трябва да направя 4 напитки. Дарова и направя перфектно всичките. А, така. Нямам място. Да, да, заповядайте, заповядайте. Ай, стига си, дигал ръце, бе. О, тези искат саламчета. Супер. Айде на саламите. Братле. Шатахало съм, тръгвай си. Отвън има на изчакване, трима. Нямам аз, съжалявам. А, моля те да... да напуснеш. А така. Малко се ядоса, пичам, съжалявам. Не мога да се занимавам с такива клиенти. Ооо, получих ачивмент. 100 обслужени клиента. Айде ус. Чистотата ми е малко ниска. Мале, какво сте направили вие, бе? Въй, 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 те са стъпвали един върху друг нарочно като че ли. О, пачки. Аре де. Още. Още. Май започва да се стъмва, да, 18 часа. Аз не знам колко е оклепа на туалетната. Аааа, коня. Как се чистеше това, бе? А, ето така, бе. Аз само го мажа. О, не, тази ще си тръгне. Той, жено! На косъм. Нямам място. Стой, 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 стой! На косъм я хванах. Айди за тези. И вече имаме парите, за да направим апгрейда. Така че... Ей, седичка. Да понатрупаме само още малко пари. Заповядайте. За да не свърши целият оборот. А така. И отива към туалетната. Седи аз, седи аз. Ако случайно после има паднала бомба, да знам от кой е. Сервираме. Няма нови клиенти, те сега вечерта са доста по-малко. Айде. Я да видим сега ти. Още е вътре. Наблюдавам те. Оу, колко много кинти. Абе, тая, какво направи, бе? Котва пусна вътре. Това не е на добре. 100% ще излезе нещо голямо от там. Тази иска втора. Добре. За първи път жена толкова много алкохол. Айде, няма да я гоним. На нея ще й простим. Само да не оповръща после всичко. Ей, добре, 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 супер. Не беше голяма бомбата. А аз отивам и затварям нашата механа. Нямам нужда от повече клиенти. Да позаметем набързо. Ето така, поне чистенето е лесно и приятно в играта. Защото в някои по 3 часа трябва да търкаш, братче. Най-вероятно сега вторият етаж ще се отключи, което е супер. Още едно. Добре. Тази може да остане и да спи с нас. Толкова много изпи, че сигурно не знае на кой свят се намира. Абе, братлето, да не ми открадна чашата току-що. А не, той гъчеше салам. Бум. Тя стана и... Добре, де. Не си тръгна баш. Ама... Не повърна. Евала. Но сега, нали знаете какво ще направи? Белята ще стане в туалетната. Какво ще стане, ако вляза с нея в туалетната? Чакам те. Как ме подмина? А, връща се. Чакам те, чакам те. Оф. Тя не иска с мене. Гледай си работата. Ти изпускаш. Така. Давайте да купим следващото ниво. Раз, два, три.
Ооо, казана на Астерикс и Обеликс. Въй, въй, въй. Сега ще правиме супички. Да видим какво става тук. А what? Имам помощници? А, фейчката! С диви фейчки. Мога да си нема. Могат да готвят, да мият. Ехе, добре. Това е много яко, малки фейчки ще ми помагат. Оу, тук трябва да се готвят супички. Трябва едно такова с вода. Да, докато ме е нямало, тая е оплескала. Хубава работа. Айде вода в казания. Как се пълни това, бе? Ето тук горе май. Въпреки че той има, пише 10 от 10. Не знам. Нямам представа. Както и да е, сега ще ни научат. Нека си нема феичка. Веста! Тия ми отрязаха главата. Добре, нямам сосиджи. Нека вземем още такива. Ето така. Похарчих почти всичко. Ама, трябва да има. 11 чашки за измиване. Измих всичко. Да вземем голямата доставка. Надявам се това да се събере тук. О, да. Имам изключително много място. И да измием туалетната. Ужас. Гнус. Айде, готово. И е време да легнем и да поспим. Охо, добро утро, добро утро. Айде. Я да погледнем картата. Да видим дали има нещо ново. Не. Здравейте, господа. Вие трябва да сте нови клиенти. А, между другото, аз имам нови неща, които трябва да правя. А именно супичките. Така че, ще бъде хубаво да си поръчам и от тях сега. Я да видим. Delivery. Snacks. А, не. Най-вероятно само... Само фейчките да могат да готвят. Щом на мен не ми е позволено, или? Дърва. Чакайте, трябва да... Цепя малко дърва. Айде. Не ми трябва сега. Нещо трябва да се случи явно. Два салама. И алкохол. От рано-рано пиански истории ще имаме явно. Заповядайте. Не знам откъде идвате, обаче обувките са ви много мръсни и това не ми харесва. Здравей, мадам. Разбира се. За вас винаги. Нека направим повече, за да не се занимавам. Ихи, а гледайте колко перфектни. Дори таблата не може да ги събере. Така. Сега ще действаме една идея малко по-бързо. И особено после като трябва да правя супички, ще трябва да си подготвям повече такива неща. Айде. За жалост, първата фейчка, която ще си нема, е готвачка, за да може да предлагам повече продукти. Но след това задължително съдомялна машина трябва да си поръчам, че няма кой да се занимава. Много е досадно това. Два саламеца и едно такова.
Това вече прах малко е хванало, ама няма да се притеснявате. Някой да е оклепал туалетната? Да. Заета е. Хайде оставяйте кинти, че ми трябва 200. А това не са малко. Ей тези тук тримцата. На тях разчитам. Добре, че имам и 20 чаши. Айде на бакшишите. Бум. 35. Ох да бе. Те хапваха салами. Имам точно 2, моля ви се, поръчайте си ги. Това е романтична среща. Един ще е на салам, да видим. Кой е пияницата тук? Мъжа, добре. Ако беше жената, щях да се изненадам. Айде! То ще вдигне и репутейшн левел скоро. И най-вероятно ще дойдат нови клиенти. Давайте да правим още алкохол. Това го изтървах. Няма да имам много бакшиш. Но поне не е лошо. Така. Ще го предложа, какво да го правя. Някой ще дръпне късата клечка. Да видим кой обаче. Оп, тази маса е за почистване. Вие... стига с тия салами, бе. Те са много евтини. Взимайте си от пиенето, айде сега ще ви дам гадната чаша. На вас се падна. Ау, чашите ми свършват обаче. И мисля, че с още една маса ще мога да си позволя фейчка. Само че имам много малко алкохол. Не знам дали да не поръчам първо алкохол. И тогава да мисля за другото, че после откъде пари ще фалирам. Да, ще трябва да направим една малка поръчка, за жалост. Поне 5 и малко салами. Върнаха ни, върнаха ни. Та му се не види. Гледай, добре че поръчах салами, че... Тия хора са поудели. 3 човека и вас. А няма да се разберем. Кой ще вземе друг салам? Някой ще получи друг салам. Тази е дошла тук на гости. Кво дигаш ръка, бе? Нищо не си поръча. Марко, внимай, какво ми оставяш като подарък, освен доставката? Че се караме и с тебе. Така. Айде. Мале, то главно салами тук сме събрали ся. А трябва да го разширим определено. И този! Ма тя играта си прави бабки с мен, аз така парите няма ги събера скоро. Те са много ефтини. По 10 кинта, what the fuck? Тук ще са 20. Няма що, няма що. Хора, днеска е Свети Валентин. Настанете се удобно. Напийте се като животни. Подарък е от мен. Ох, няма. Пак не искат да пият, бе, и ти ги мамиш и те пак. Заповядайте. Въй, някой как е оклепал. И това не ми го счита за много мръсно. Чакайте, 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 че ще се караме. Ако видя... Ей, с метлата по тиквата, казвам ти от сега. Вървя се тебе и цапаш. Добре, че ти си поръчал алкохол, иначе нямаше да се разбереме. 200! Имам вече за фейчка. Хайде! Време е да готвим манджи. Така, бум! Ачивмент. И нашата първа мисия е... Кво е това? Трябва да нацепим дръвца. Добре. Хайде, сега стана интересно. Така. Взимам това. Оц. Аре бе. Крак. Добре. Слагаме тук. А дърва? Ето бе, йоме.
Дано са безкрайни. О! Това го разцепих идеално. Готово. Дим малко повече. Сега. Поправим тук. Идвам на феичката. О, тя спи. Единственото, което мога да я накарам сега да върши, е да мие. Уха, тя сама си определи. Това не ми хареса. Три напитки. Ей, сега идвам. Секунда. Ми, ми, Shadow, ми. Ей, сега ще се видя в зор, като не знам какво се случва. Чайте да правя алкохоли. Така. Много алкохоли. Имаме и мръсни маси. Заповядай, господа. Всичко е точно. Какво? Ай, измила е. Браво, браво, браво. Трябва ми вода. Отивам за вода. Ако и сега не проработи, сервирал съм 100 перфектни напитки. Ей, ставам за барман. Добре де, как да налия вода? Може би трябва да поръчам лай... А, трябва да запаля... Как? Да скидо тук ли трябва да докарам? А, what? Аз мога да го взема? А... Вода трябва да докарам вече? Ето така. И сега да купя малко зеленчуци. Заповядай, братан, това е за тебе. Оле. Супер, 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 супер. Ми! Заповядвам ти. Шшшш. Това е хубаво, това е много хубаво. Дайте да поръчаме малко зеленчуци. 10 ми трябват. Бум. О, те изискат по още едно. Айде! Мале! Виждате ли колко голяма лудница става в играта вече? Все по-интересно е. Нов левел. 6 левел на репутация. Айде, ние сме ус. Идва цяла глудница от хора. Да видим дали ще си поръчат супичка обаче. Я да видим сега. Трябва да я готвя. Така. Леле! Чакайте малко. Оле. Тук е било мръсно. Още една напитка искат. Ще ги позагубя малко тия клиенти. Заради тая супичка. Усещам глас. Колко салама. Просто не знам как се приготвя. Изиска два салама. И още една напитка. Този най-вероятно ще припада. Тази му е трета. Така. Заповядай, братан. Ей, тъмън май беше тръгнал да си тръгва. Да позабършем, всичко е леш. Определено ми трябват няколко феички. Добре, какво толкова е мръсно? Мале, затварям, че те прасетата няма да си тръгнат цяла вечер. А, туалетната. Някой... Да, изповръщал се. Как си знаех. Минус репутация, за което не се и учудвам. Но важното е, че прибрахме доста кинти. Нашата фейчка почва да бачка. Братле, аре ще ти сипя още едно последно на тебе. Заповядай. То съвсем малко пада репутацията, така че дори да го накарам да си тръгне, се тая е.
Хвърляме малко дърва вътре. Това е изи. Само че... Аха, ето сега трябва да хвърлям. Така. Оп. Оп. Добре. О, не. А, то е бавно. Чакайте, чакайте, чакайте. А, не! Таймнах го перфектно от първия път! Дем! Матре мия! Чакайте малко. Е, добре да е, сега как? Искам да взема това така. What? Чайте директно да ги взема и да ги наредя тук. Ооо, маре колко съм добър само. Маре колко съм добър само. Ще ядат малко истинала супа утре, ама ще ядат. Сега трябва да сервирам супички и други работи. Здравей, братан. Добре. Най-вероятно ще струват повече тия супички. Надявам се поне 25 кинта да са. Защото отнемат повече време за направа. Така, готов съм. Сега завъртам това. Да сменя водата на фейчката. И е хубаво, че тя няма заплата. Свикваме вече на играта. Но определено той огънят още гори. Аха, аз мога с един огън да направя няколко такива. Е, се тая. Той е безплатен. Ще трябва да купя обаче други неща, като алкохолните напитки и саламите. Опа! Коня остави малък подарък. Махам го. Чистим това. Ето може да видите, че вече разполагаме с доста повече маси. И знаете ли какво си мисля? Мога да поръчам някаква маса. Имам някакви 50 кинта. Ей. Тя е 65, тази четворната. Добре, на следващия ден айде лягаме да спим. Оп, айде да отворим и да видим колко кинти може да изкараме от супичките. Имам 20 супи, как 20 бе? Къде ги видяха 20? Тя нещо не познава числата ми се струва. Аз обаче смятам, че мога да направя още супички. Magic Dust. Апа за какво е? Буквално изхарчих всичко до последната стотинка. Чайте да взема тези дърва. И да ги вкарам тука. Този идва до 20 секунди. Първите клиенти вече са насам. Правим алкохола. Трябва ни по-голяма маса. Която да е за готовите работи. Тъй като преди имахме по-малко продукти, сега вече са повече. Надявам се, като си изпълня мисията. Аре бе. Оп. А сега ще е лесно. Само таймването не знам как ще го направя. Първия път ми върза. Оп. Така. Първия път много тежко ми върза, без да знам какво правя. Чакай. А, не е чак толкова трудно. Готови сме. Имаме готова супа. Ето ги първите клиенти, които ще желаят от нея.
да видим тази магическа супа колко струва. Така, моля се да си по 25. Хапайте, хапайте да ви е сладко. Аз да наредя тука сушеницата. Опаленка, и това трябва да го разширим. И имаме една пиричка и две супи. То сега като гледам, главно ще хапват тука вече. От кръчма бар стана механичка, в която се яде главно, вместо да пият. Няма да се разберем така. Ще пиете, животни. Хайде да понаправим още малко. И моментът на истината настъпи. За една супа цената е 30! Въй! Добре, това ми хареса. Това ми хареса много. Кеш ще има. Вече ще има много кеш определено. И аз ще тичам като ненормален. Саламче и алкохолче. Айде, заповядайте. Ама жените главно саламите ръфат. Така, вече мога да си позволя още две маси. Така че, то мога само по една да доставям. Деям, добре. Или по-скоро мога още само една да поставя. О, мадам, ще хапвате ли? Не, ще пият. Те си искат ефтиното. Да си пие, да му е сладко на душата. Айде, разтривай. Да, поне с това играта ме улеснява. Така. Сега, как ставаше поставянето? Един господ зна... А! Какво искаш? Иска вода. Добре. Пичо, откъде да му наля вода? Ще му дам бира, брат. Тука вода не се такова. Как да му дам? Въй, лудя. Чакай, че имам клиенти. Оф. Откъде да му намеря вода, бе? От кладенеца ли трябва да му я изкарам? What? Аре, ще му дам цяла копа вода. Ще го полея. Пий, братан. А, what? То наистина. Получих achievement за това. Да, покланя ми се, покланя ми се. Направи маза, лудя. Сега някой ще си ходи. То не мога да стигна. Чакай. Фей, полудях. Ако напусна някога YouTube, почвам с сервитьорството. Май ми се отдава. Оле, въй. И да чистя. При Бачорски ще ходя. Професионално почистване. Безплатна реклама. Кво стана, бе? Абе, това ли са уникалните клиенти, че хвърлят риба и домати? Оле, не. То става играта все по-трудна, вместо да става по-лесна. Абе, той що е? Старвинг. С какво да го нахраня, бе? А, той иска от онова. От дъста. Храни се с магическа прах. Бах ти, лудо създание. Ще трябва и него да храним ся. Не стига, че клиентите храня, па и извънземни да храня. Въй. Добре.
Поръчваме тогава. Да видим. Ето така. Има повече неща. Кинтите да взема. Две пири, три ядене. Правим. Мале 20 секунди до доставката. Дано... Не свърши това обаче, само времето на чакащите. Поне хапва малко това чудо. И ефтино, така че си заслужава. Не е кой знае колко много занимавката. Просто му поръчвам храна и... ето го. Добре. Наяде се. Всичко е шик-шак-шок. Две биронки. И една супичка маймаше. Да, тази директно я взимам от тука топла. Шкембето. Люто горещо. Ми е най-любимото нещо. Събираме. Оли ли. Давай. Аре бе, нали салам искаш? 3 часа не ще да го вземе. Така. Днес обаче ще затворя малко по-рано, защото... Наистина главата ми гръмна. Събрахме кинти. Трябва да поставя масата. А, тук си чупи главата. Ехо! А. Заповядай. Да, не ми дава да я вкарам в леглото. Трябва задължително да я изкарам отвън. Да му се не види. Айде. Половината чаши бяха при нея. А, what? Тия пък какво чакат и от кога? Аз съм затворил. Пиене. И супичка. Да, определено първото нещо, което ще апгрейдна е големината на масата за изчакващи. Поръчки. И така. Няма вода. Ого, $320. Красота. Е, това да можеше само да си напълни туи. Щеше да е топ. Да извадим това и мога да я сложа ето тук тази маса. Оле, обаче много лошо. Ето. Така, по-скоро. Готово. Супер. Идеални сме, бих казал. Туалетната е мръсна. Ама ще я почистим следващият път. А ние изкарахме доста добри пари и мисля, че се справяме чудесно с развитието на нашата механа. Надявам се хора този епизод да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!